театър, защото моите най-ярки спомени са от някога, тъй като много системно ходенето по театри ме накара да бъда проницателен и да развия въображението си до степен, при която да си представям какво се е случило преди и какво се случва след един спектакъл. Така какво се случва преди едно телевизионно предаване? Стоим си в студиото, заедно с госта, който ми е гост за съответния ден. Водим разговори, стигаме до някакви идеи. Около нас се разгръща истинска суматоха. Оператори, камери се придвижват нагоре-надолу. Тук ми каже някой мини наляво, мини надясно, застани така, че да те покажат по-добре в целия ти блясък и красота. И аз заставам, както ми се казва, защото няма нищо по-ценно от това да се радват на блясъка и на красотата, която и аз, както всички останали водещи на телевизионни предавания, излъчваме без спир, докато сме в ефир. Вън от тази обстоятелствена обяснителна част, какво се случва преди да светнат камерите и прожекторите, мога да ви кажа, че разсъждавайки с моя гост за тази вечер, а това е политолога Антон Тодоров, с когото ще говорим по тема за неговите нови страници за задкулисието на прехода. Ето ще ви покажа най-напред книгата, която е повод за нашата среща. Това е първи том на втора част задкулисието на прехода. Иван Костов. Иван Костов, който все повече и на вас така ще започне да ви се струва, е не толкова конкретната личност Иван Костов, колкото символа на българския преход Иван Костов. Но говорейки си за това и най-вече за нещата, които предстои да си споделим и да ви ги представим като дискусия, аз си спомних моите разговори с Андрей Луканов от преди 20 години. Те бяха преди 20 години, тъй като по това време работех в българската редакция на Радио Свободна Европа в Софийското бюро. Имах много интервюта с социалисти, които бяха много нестандартни с въпросите си към тях. И едни от ключовите ми разговори бяха тъкмо с Андрей Луканов. Отделно от ефирните ни срещи сме имали разговори, както се казва, на чай. Той обичаше да пие чай. И ми беше казал някои много важни неща. Едно от тях е следното. Една криза, видимостта, реалността на една криза, да речем в икономиката, каквато беше прословутата зима на Луканов. Той каза, това е нещо, което се вижда сега на сцената и аз олицетворявам отговорността, т.е. премиера на страната към момента на случването на кризата е олицетворение на отговорността за тази криза. Истината, каза той обаче, че такъв тип кризи се залагат десетилетия или дори по-големи периоди от преди това. Когато започва, да речем, някакъв негативен процес в икономиката или по няколко направления се зараждат кризи, чието преплитане в един момент откроява мащабното сътресение. В този ред на мисли Луканов ми беше споменавал, че събитията, драматичната зима от 90-та година всъщност е била заложена някъде в средата на 70-те години. Период, в който може би България започва да акумулира онзи изглеждащ чудовищен към края на комунистическия режим валутен дълг на страната. 10 ли 12 милиарда долара ли бяха, но бяха много респектиращи за онзи период. В този смисъл, когато говорим за задкулисието на прехода и най-вече когато вие започнете да четете тази книга, а тя е потресаваща с поднесените в нея факти, винаги мислете с проекцията на едно минало време някъде
15-20 години назад, когато се опитвате да си обяснявате описаните явления и описаните състояния на определени личности в книгата на Антон Тодоров. След секунди започваме нашия разговор. Вие ни гледайте и слушайте внимателно и ни се обаждайте, ако прецените, че има какво да питате или да ни кажете. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря за поканата. Може би по-лесният вариант е, ако започнем разяснение глава по глава, събитие по събитие, личност след личност, но това би било по-скоро една описателност в подхода, а и нека нашите зрители, колкото се може по-бързо да станат читатели на книгата, за да се запознаят с фактологията, поради което нека да започнем с един обобщаващ, но много интригуващ въпрос. Цялостният прочит на тази книга до какъв извод отвежда? Цялостният прочит от началото, от икономическите параметри на кризата, през оценки на комунистически лидери за параметрите на тази криза, през биографичните описания на личности, били на върха на Съюза на демократичните сили и тяхната не вътрешна противоречива биография, а взаимно изключващи се публични и непублични факти от техния живот. Какъв извод ни кара да направим? Изводът не е един. Аз ви благодаря за прекрасните думи, което означава, че сте прочели внимателно книгата, тъй като тя е наистина огромна, 452 страници. Това е част първа от втори том. Обхваща периода 91-96, а от същия втори том, втора част, ще обхване 97-2001 година. Книгата иначе ще да стане над 1000 страници, тя и така е твърде вече обемиста, но сърце не ми даваше да откажа публикуване или да съкратя някакви части от нея, тъй като преди да отговоря на въпроса, ви искам да кажа, че тази книга, както всички мои книги, е построена изцяло върху напълно неизвестни архивни документи, свидетелства, които съм открил по архивите. Не на празно библиографската част е няколко десетки страници. В нея всяко едно твърдение, документ, факсимиле е описано къде може да бъде открито. Така че всеки, който има търпението и желанието да види конкретния документ извън тези, които са публикувани като факсимилета, може да ги намери в няколкото архива, десетки пак архиви, защото това са Централен архив, Държавен архив, регионални архиви, Военно-исторически архив в Велико Търново, архива на Комисията по досиетата, основното хранилище в Илиенци на Държавна агенция архиви. Изводът е един. Изводът е, че комунистическият режим в България доведе до това страната ни да приключи 45-годишното господстване на небългарската компартия в България с едно пълно рухване на стопанството, с едно пълно рухване на финансите, с едни проблеми, които и днес имаме като червена нишка, които преминават през 25 години на прехода и които, както по всичко изглежда, трудно ще решим, защото за зла врага, както се казва, много кресливи сирени на посткомунизма в България успяха да втълпят на няколко стотин хиляди българи, че онази България е била прекрасна България, която сме били, какво беше, първи по мотокари в света, електрокари и такива дивоти. Апропо, пълни глупости, не заради друго, а защото архивите, и пак казвам, поверителните деловодства, които съм проучил на всички министерства, комитети, Държавен планов комитет, показват едно нещо. Нищо от това, което днес се твърди за онази България, не намира своето потвърждение в документите. И аз след това ще се позволя един казус да коментирам доста по-подробно, за да обясня за какво става дума. Вторият извод, който трябва да направим след този, че не българската компартия съсипа миналото, настоящето, бъдещето и това, което идва след него на нас, българите, на нашите родители и вероятно на нашите деца, внуци и правнуци. Вторият извод е, че няма конспиративни теории. Има конспиративни практики. И много от тях всъщност обобщават защо едни хора в България, тъй наречения елит,
не защото са меритократи, не защото са хора, които са в елитарна позиция във властта, благодарение на свои достоинства. Оттам идва и думата меритокрация, както знаете добре. Тези хора са там, защото дълго време са били подготвени. Голяма част от тях са били на втори и трети ешелони в оная номенклатура, на позиции близки или по-далечни от номенклатурни гаулайтери на компартията, и в един момент бяха извадени от ръкава, точно като нови карти. Нещо важно да кажа като своеобразен превод на важно изречение, което казва Антон Тодоров. Няма конспиративни теории, а има конспиративни практики. Това е един от изводите, когато се прочете тази книга. Какво означава това? Конспиративните теории обикновенно се асоциират като смисъл на фразата с несъстоятелни, едва ли не параноични разсъждения или отклонения от нормалната, от реалността, от нормалната действителност и чертаят една паралелна, въображаема, но нереална, нереалистична картина. Това е конспиративна теория. Тя обикновено е безпочвена. Конспиративните практики обаче са реалистични и са разкриваеми при прочит на документи. Това е много важно. Точно така. Това допълнение беше много важно, за да се разбере и изречението, което казах. И на трето място, това, което искам да подчертая като извод от всичко това, което съм прочел и открил по архивите, то наистина, ако човек е обсебен в добрия смисъл на думата от желание да изясни за себе си, а оттам и за част от четящата публика своята истина, за това, което се е случило през 45-те години на управлението на небългарската компартия и тези 25-6 години на прехода. Третият извод е, че не успя в България да се случи прехода по начина, по който предполагахме и очаквахме в първите години, защото на ключови позиции бяха инсталирани хора, в голямата си част зависими. Но това би било твърде опростенческо, колко бъде оставено само до тук. Тези хора в по-голямата си част нямаха ценностен бекграунд, който да им позволи да направят тези реформи, тази декомунизация, която се очакваше от тях. И давам веднага един пример. В книгата може да се намери изявление на лидера на СДС Иван Костов, който казва и пред НКС на СДС в средата на 90-те години и в едно интервю 3 години по-късно, 98 година, по време на регионална кръгла маса в Стара Загора пред една местна журналистка, Венелина Попова, която той казва, че СДС не е дясна партия и не може да бъде дясна партия. И извадена е стенограма от това. Точно така. За Костов, всъщност, разкриването в някаква степен на дясното, на консерватизма, стана покрай запознанството му с Светло Малинов, мой добър колега от университета, чак когато той престана да бъде министър-председател. И тук е много интересно, ако някой си направи труда да изследва, впрочем аз ще го направя. Между другото, има противоречие. Сега ще кажа къде, като хипотеза може да се окаже, че има противоречие в начина на мислене и в практиките на Иван Костов. Наистина е цитирано това интервю от Стара Загора, че СДС не е дясна партия. Това е 98 година. Обаче точно по това време моя спомен подсказва, че Димитър Абаджиев беше започнал да разработва хартата на християн-демократическите ценности. Помните, дето се шегувахме, че не можеха да произнасят думата субсидиарност. Това беше 2 години по-късно. 2000-та ли беше? 2001 година, когато беше конференцията, беше приета нова карта на ценности, беше приети нов устав. Тоест това се случи 2 години. След това, но, всъщност, това е пак много интересно, което казвате, защото такава бърза еволюция в кавички не е възможна. От не дясна партия до християн-демократ. Да, особено когато лидера на тая партия го казва. Но това е нещо, което искам да кажа. Третия извод е, че това бяха неподходящите хора на неподходящото място в неподходящото време. Всеки, който прочете книгата, ще може да види тъй наречените скрити биографии на хората, които в средата на 90-те години станаха част от най-близкия кръг на Костов в рамките на
Националния изпълнителен съвет. Там, например, са хора като Васил Гоцев. Тук има уникален документ, който открих във военно-административния отдел на ЦК на БКП. Васил Гоцев, който присъства на международно събитие в Париж и разрешение за това му дава лично с подпис Велко Палин, да. генерал-полковник Велко Палин, който 1983 година му позволява да отиде там. Освен това, може да се види истинската биография, например, на човек като Евгений Бакърджиев, който разбираме, че е бил много сериозен комсомолски активист, а неговия баща съвсем не е такъв репресиран, какъвто ни го описват с задна дата хора като него и като Петър Стоянов. Между другото, тук са публикувани документи от архива на БЗНС, където се вижда Евгений Бакърджиев като част от градското ръководство на БЗНС. Вижда се като човек изключително близък. Старото БЗНС. Да. След това, разбира се, става и в националното ръководство, когато края на 89-90-та година Виктор Вълков оглави БЗНС. Всички тези неща, които дълго време са били скрити. Скритите биографии на Христо Бисеров, на Йордан Соколов, на Асен Агов. Изключително ценни документи от архивите за тези хора. И пак казвам, политиката е система за вземане на решения. Когато ние видим какви са истинските образи на тези хора, тогава ще разберем защо те мислеха едно, говориха друго, а правиха трето и четвърто. И обикновено в противоречие с това, което твърдяха пред хората, които ги избираха. Думите на Костов, няма да ви излъжем, 97 година. Няма да ви предадем, няма да ви излъжем. Са върховна форма на демагогия и двуличие. И то е показано в цялата негова биография. Апропо, искам да кажа нещо, което дано да не прозвучи нескромно, но след тези 4 книги, защото тази трилогия ще бъде от 4 книги, такива по близо 500 страници, вече никой няма да може да казва, ама за Костов дали е било така, ама дали е бил в Кременчук, пък какво е правил в Москва, ама кога е ходил в Москва. В първия том тези, които са чели, виждат документи от архива на Кременчук, виждат документи и разбират пълната глупост, че е имало нещо там с ГРУ, което беше пуснато от няколко души преди години, което не намира никакво потвърждение в тази връзка. Виждат в първия том обаче много важно нещо, че Костов от 83-4 година е работил в институт режимен, който е подготвил разработки за тогавашния връх на комунистическата държава в лицето на Гриша Филипов като премиер и на Тодор Живков като първи секретар на БКП, икономически съветник, заедно с професор Иван Илиев. И аз съм публикувал факсимилета от негови доклади от 86-та година до Мако Даков. И тук само да кажа нещо. Цялата тази работа на мен е струвал кански труд написването и откриването на тези документи, ми достави огромно удоволствие, когато в първото издание на предаването Комбина по Нова телевизия на Галя Щърбева и Лора Крумова, първия участник, първото предаване беше самия Иван Костов. Сега, те явно нямаха чак такова познаване на неговата биография и го питаха какво е научил от политиката. И той каза, аз много неща съм научил, но съм научил много неща и преди 10 ноември. И тогава за пръв път в телевизионен ефир той призна нещо, което се доказва в първия том на тази трилогия. Че средата на 80-те години, бидейки в екипа на Мако Даков, това обаче той не го каза, Костов е изготвил националния икономически план за горската промишленост и като такъв е командирован от Мако Даков в Унгария. Абсолютно неизвестно. Фразата на Костов в това предаване беше, това е един много малко познат период в моята биография, много малко хора го знаят. Тоест, той е видял, че някой се е поровил по архивите и открил старателно скривани факти от неговата биография. Тук ми се иска да кажа нещо от втори том, първа част, което задължително съм си наумил така да прочета, на тези хора, българи, които позволяват да бъдат унижавани по арогантен и унизителен начин от втълпяването, че по това време се е живеело прекрасно, пък страната била Аркадия на Балканите. Вижте какво пише само в един доклад на Емил Христов. Не случайно книгата започва, втория том, част първа, с целият доклад на секретаря от ЦК на БКП Емил Христов. Докладът е от ноември 1989 година и всъщност представлява обобщение на резултата от комунистическото управление в България за тия 45 години. Има една много хубава руска поговорка «Канец, дело, венец». Да, тя е цитирана. Края увенчава делото. Този доклад на Емил Христов, публикуван в цялата му
прелест тук, показва, че комунистите оставят България в едно напълно фалирало състояние. А за това хората как са живели, има в този доклад много интересни неща. Предварителни проучвания, пише Емил Христов, показват, че месечният екзистенц минимум на едно лице, независимо дали работи или не, за 1987 година е 163 лева. Да, Тази цифра свидетелства, че големия процент от семействата в България съществуват под минимума, под месечния екзистенц минимум. Приложение номер 8, което го има в този доклад. Публикувал съм ревизионни актове на десетки външно-търговски дружества. Това призовавам всеки, който си купи книгата и я чете, много внимателно да прочете, за да види за какво става дума. Аз само няколко неща искам да кажа, защото те са убийствени. Документалната истина е, например, следната. Има рекламации за почти всички машиностроителни изделия, внесени във Франция, а отстраняването им става чак 2 месеца след рекламация. Това е дописка на Владимир Топенчаров, посланник във Франция, 60-те години. Вижте какво свидетелства Павел Писарев, който по това време е във Франция. Отидох при един френски търговец, който купуваше от България големи количества доматено пюре, да пише нещо за българо-френска търговия. Гледам, притежава завод за мебели. Питам го какво печелят от българското доматено пюре, а той ми се смее. Хвърляме го в реката. Купуваме го заради дървените бачонки, те са от дъб, дървото от тях преработване на талашит. Не виждате ли, че сме фабрика за мебели? 20 години по-късно поверителни документи от архива на ЦК на БКП, подписани от международния секретар Димитър Станишев до секретаря по селското стопанство Васил Цанов. Близо половината от договорените за 1987 година количества доматено пюре за Йемен все още не са доставени. Мармаларите и конфитюрите с ниско качество, датите на опаковките се стекал срок. Има бунтове на йеменци срещу България и българските стоки. Станало е гигантски скандал. 1986 година. Почти няма случай на българска машина, изнесена в Гърция, без дефекти и недостатъци. Смята се за нормално вече, още с пристигането на машините да започне техния ремонт. Не са редки случаите, когато в машините са откривани забравени инструменти, липсват детайли и части, което показва, че преди изпращането им в Гърция, те изобщо не са проверявани дали работят. Безброй неща. Дружество Сетев Зулцмат във Франция. Доклад от Огнян Дойнов и Христо Христов, министър на външната търговия. Резултатите са съсипващи. Загуби от няколко десетки милиона франка на година. 1/4 от произведените джанти, които е произвеждало това българо-френско дружество, са тотален брак. Ревизионният акт на дружество Совбим, град Париж. Стоки за 7 милиарда и 196 хиляди франка залежали, загубите са още повече. Дружество има задължение към български организации и доставчици 33 милиона франка. Дружество Технокар, което изнася прословутите електрокари и мотокари, които според празноглавите българи днес, ние сме били на първо място. Разходите само за през гаранционния период за 2 години са 6 милиона и 571 френски франка, а до неоправдани разходи водите големите складове на личности, т.е. не се продават, които само за 1985 година са били 27 милиона франка. И завършвам с докладна записка от Румен Георгиев, председател на Минерал Банк, мерки за стабилизиране на фирмата Ортман и Хербст, Хамбург, това беше човек, Федерална депутат република. От Великото народно от БСП. Да. Фирмата завърши с 1 700 000 дойче марки загуба. През настоящата година се очаква да бъде отново под прага на рентабилността и загубата ще възлезе на около 3 милиона дойче марки. Нито едно предприятие не видях, което да е било на печалба. Знам, че в момента това звучи като апъркът за много, пак казвам, от блеещите по това време българчета, но документалната истина е такава. Извинявам се за силния изказ. Напротив, това са много важни неща. Те трябва да се показват и да се запомнят. Доколкото разбрах, имаме зрителски интерес. Нека да чуем първите въпроси, ако правилно съм чул. Слушаме ви. Добър вечер на двама ви. Добър вечер. Така, господин Тодоров, аз няма да ви питам за джантите, няма да ви питам за домателното пюре, за машинерията по Гърция. В трите диска, които Швейцарска асоциация на банките през миналото правителство на Бойко Борисов изпрати до парламент, до правителство и до президент,
се казваше, че непосредствено преди 10 ноември 3-4 години от България са изнесени и вложени в швейцарски банки над 30 милиарда лево. Тогава разкриха на много американци и така нататък, които са вършили по същия начин кражби. Няма да питам и Иван Костов какви глупости е вършил. Искам да ви попитам, къде пропаднаха тези дискове и кой след това си ги разпредели тези пари? Добре, благодаря ви. Да чуем и следващ зрител, ако има. Слушаме ви. Ало, добър вечер, господин Куртаров. Добър вечер на вашия гост. Обажда се Петър Райчев от Добрич. Значи, не ония 500 години, които така ги дефинират преди изостанала България, а ония 45 и сега в момента тия 25, те смачкаха България. Просто в ония 45 да научиха да не работим. Сега научат да работим и пак ни е трудно. Те не лъжеха, че не плащат. Ние ги лъжехме, че работим. Вие го знаете това нещо. Искам да ви кажа само една древноримска сентенция. Една от основните там постулати в Древния Рим, на който се възхищава. Тя значи така. До, от, дес. Което в буквален превод значи давам, за да дадеш. А в така наречения комунизъм, социализъм и какво беше това, казваха така. Дайте да дадем. Обаче вие давайте, пък на кого ще даваме, аз решавам. И така полека, стъпка по стъпка, затънахме и това и ще се радвам все повече българи да имат право и привилегията да гледат вашето предаване. Приятна вечер. Благодаря ви. Къде са дисковете? Между другото, дали има основание за такъв въпрос, в който се съдържа предположението, че дисковете са изчезнали? Ами, те не са изчезнали. Това беше в предишния мандат на ГЕРБ, когато шеф на НАП беше Краси Стефанов. Той ходи, доколкото си спомням, и то в Германия получи тия дискове. По това време бяха разкрити множество такива сметки. Излязоха и много малко на брой данни за част от българите, които имат вложения там. Един от тях беше бивш лидер на СДС, но не ставаше дума за Иван Костов, ставаше дума за човек с бизнес в кафето и то за пари, които е натрупал през 90-те години. Това излезе ли публично? Май не излезе. Излезе ли? Да. Излезе. Има и други, но къде са тези дискове, аз не знам. Тоест аз нямам тези дискове. Ако ги имах, вероятно, както много пъти сме правили, щяхме да ги балансираме на ръба на закона или на такава опасността, която те представляват. Но някой ги покри тези дискове и всички си мълчат, както и буквално преди месец един блогър, не знам по какъв начин се беше снабдил, с вложенията на важни хора в Корпоративна търговска банка. Не знам дали сте попадали. Те веднага след това изчезнаха, но аз ги имам, целият списък на хората. И там се виждат много интересни данни и факти за днешни хора, които са придобили огромни суми пари. Част от тях от, примерно, кръга котараците. Един от персоните, личностите, които имат 20 милиона, т.е. имаха в Корпоративна търговска банка, е бивш син на СДСарски военен министър. Александър Сталийски се казва бащата. Айде да кажа така малко повече. Тук ще се затрудним за сина, но който иска да мисли, може да стигне до някакъв избор. Това мога да отговоря. Ами аз мога да ви ги изпратя по имейла, защото аз ги получих, така да се каже, и аз тия неща. Списъка на хората и на предприятия, фирми, кой колко е загубил. Да, ще ви ги изпратя. Те са много интересни. Тук, докато сме, ако може да го пратите. Ами не, те са ми на сървъра и аз трябва да... Разбирам. Добре, не казвайте кое къде ви, защото като се върнете, може да го няма. Не, то е на 3 места дублиран и третиран, така че нека да не се правят опити. Тоест, аз все пак съм професионалист и нещата ги правя както трябва. Въпросът на господина, да завърша, за тези дискове,
определено е нещо, което би създало огромен проблем, ако информацията от тях излезе, както и информацията от Корпоративна търговска банка. Но има и втория прочит на този въпрос. До какво би могла да доведе тази информация? Всъщност, какво се случи, след като разбрахме, че човека, за който говорим, Иван Костов, е имал в Корпоративна търговска банка влог, той е бил на преференциална лихва, да кажем над 10%. Неговата партия, която толкова хулише модела, кой пък банката била на ДПС, КТБ, ДСБ имаха партийна сметка в същата банка КТБ. Да разкривам ли сега една тайна, че той се влизаше като от тях си в кабинета на Цветан Василев? Че всичко това е записано, това е документирано и един ден ще започнат да се появяват тези неща. Ето за това двуличие говоря. Двуличието на хора като Костов е... значи, ако те скочат от двуличието си, ще се самоубият. Такива са параметрите на тяхното двуличие. Тук има и други примери. Казвате, ходил като дома си в кабинета на Цветан Василев. От параграф 22 на Джозеф Хелър знаем, че двама герои, единия ходеше в кабинета на шефа си, когато него го няма. Така че може просто да сме свидетели. Някой говори, че и това се е случвало и даже са се извършвали специфични операции оттам, но аз не мога да го потвърдя. Откъде? От кабинета? Да. И не само на тази банка. Пауза за реклами. Аз когато падна, мога да се опитам да се дигна сама и повечето случаи това правя. Справям се сама. Не ме питай до никъде. Ужасно ме хващат нервите. Но познаваш ме. Щом съм се захванала, ще го изкарам до края. Не случайно Митко скрие всички игли на времето вкъщи. Той в кухнята не те пускаше след оня случай с кифтетите. Внимавай! Аз не съм самокритична. Аз съм ужасно унищожителна към себе си. Здравейте, аз съм Сесил Каратанчева. Много ще се радвам, ако гледате предстоящия Уимбълдън по TV+, F+, и F+ HD. Какво е да си тази седмица? Да си модна икона означава да си постигнал много в живота си, да си със статут и ранг на знаменитост, на звезда и редом с всичко това да оказваш огромно влияние върху публиката, върху обществото със своя безупречен стил. Какво е да си модна икона? Тази неделя точно в 10. Продължаваме разговора с Антон Тодоров, с когото сме в свободна зона. Говорим за новите страници на задкулисието на прехода. Първа част от втори том. За да завърша отговора на втория зрител, искам да прочета една част, две изречения от този доклад, който за мен е фундаментален, на секретаря на ЦК на БКП Емил Христов, писан, завършен ноември 1989 година, който един от неговите изводи представлява следното нещо. По същество, експортът на водещите отрасли в нашата икономика представлява конвертиране на щатски долари в рубли. И той казва, така, например, през 1988 година електрониката при близо 60 милиона щатски долара валутни приходи. Никакви милиарди. Електрониката, за която бяха хвърлени милиарди, първоначални средства, е донесла 1988 година 60 милиона щатски долари валутни приходи. Но валутните разходи за тези 60 милиона са 180 милиона.
Значи харчи 180 милиона щатски долара и получава 60 милиона. Между другото, когато паднаха режимите на комунизма, в Economist направиха едно феноменално изследване, икономическо, на сбъркания характер на тези режими. Изводът от това изследване беше един. Няма от времето на първобитно общинния строй, така да го кажем, друг режим, който може да сваля от природната стойност на ценностите. Тоест, те са постигнали уникалния талант, са имали да свалят от природната стойност една руда, която по времето на комунизма се копае и се преработва, харчат се толкова вода, газ, работна сила, заплати, се плаща екологични щети. Ако е имала 100 единици стойност при изкопаването, след влагането на всички тия неща и получаването от нея на нещо си, то е по-ниско от първоначалната стойност. Това е нещо, което няма как да бъде разбрано. Такова нещо няма от времето на, пак казвам, неандерталския просто защото не е пазарна логика, а е логика на целесообразност. Транспортното машиностроение, казва Емил Христов, има нулево салдо. Приходи и разходи за около 47 милиона щатски долара. Транспортното машиностроение, което според празноглавците днес, ние сме били първи в света и не знам си какво е хранило България и тинтири-минтири, прощавайте за израза. Сега ключово заключение на Емил Христов, секретаря на ЦК на БКП. Химическата и биотехнологическата промишленост, въпреки износа на продукти от първичната преработка на нефта, имат отрицателно салдо от 3 милиона щатски долара. Голямата гордост, която днес ни се представя биотехнологии, пък химическа, пък не знам си какъв реекспорт на нефт. Само да кажа, че реекспорт на нефт почти не е имало. Това е нещо друго сега, което в момента знам, че част от зрителите сигурно скачат, да не казвам като какво пред телевизора, но по времето на комунизма никой не е живял като в Аркадия, благодарение на реекспорт на съветски нефт. Това е другата голяма митология, която се пръска с лека ръка. Имало известен реекспорт на преработени продукти от нефт. И това, между другото, някои хора, които са били в този бранш, го знаят, но не го споменават. Говори се за милиард и половина, пък не знам си какви от реекспорт на нефт. Чакай, тия съветите, какви там са идиоти ли? Няма такова нещо. Ето, казва го секретар на ЦК на БКП. 22 експерти са работили по този доклад, с който започва тая книга. Доколкото разбирам, отново има зрители. Слушаме ви. Добър вечер, здравейте. Професионално потвърждавам, че е имало реекспорт само на вторични нефтени продукти. Поздравление за вашия гост. Аз лично за себе си научавам изключителни неща. И понеже книгата е конкретно за Иван Костов, намирам една фундаментално сбъркана негова реплика и може би подлежи на поправка и на актуализация. Ако помните, преди около 10-15 години той произнесе великата реплика, че проклятието на България се нарича Ахмед Доган и не беше случайна. Ако днес трябва да я произнесе тази реплика, дали ще посмее да каже, че проклятието на България не е Доган, а един президент с 2 мандата Първанов? Сигурна съм, че историята няма да му опровергае. Тъжно е всичко това, което казвате. Всъщност с данните, които посочихте от книгата за жизненото равнище на българите, сега разбирам защо сме живели в чудесна симбиоза с циганите, защото се оказва, че всички сме били цигани тогава. И не ни е личава разликата. Приятна вечер ви пожелавам. Благодаря ви. Предполагам, че има още зрителски въпроси. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Добър вечер. Обаждам се от Пловдив. Поздравявам господин Тодоров за това проучване. Доста от нещата, които той казва, са абсолютна истина. Аз дори съм ги чел в, разбира се, съкратен вариант. Тези неща трябва да си говорят непрекъснато, за да си представи българския народ всъщност каква е причината за днешното му състояние, от което се оплаква. Поздравявам и вас за това предаване и бих препоръчал 2 неща. Първото нещо, да ги съберете един път с Костадин Чакъров, който говори глупости за великата социалистическа икономика. И второто нещо, да направите 5 последователни предавания, да ги кръстите седмицата на Антон Тодоров. И аз един път зададах към него въпрос. Анализа му е супер,
данните, които е намерил, са супер. Тъй като аз съм инженер, след анализа би следвало да последва синтез. И пак преди няколко месеца зададах въпроса: какви са неговите препоръки и как вижда той в точки последователно ние да излезем от състоянието, в което се въртим доста дълго време. Естествено, историята има някакви натрупвания, тези неща са даденост, ние не можем да ги върнем назад, но какво може да се направи според него? Може да поканите и господин Дацов, който като икономист също да добави нещо. Благодаря и пожелавам успех. Благодаря ви. Вероятно Любомир Дацов имаше. Любомир Дацов имаше. Беше от НДСВ, заместник министър. Но супер идея да ви събера с Костадин Чакъров. Той беше на представянето на книгата и си купи книгата и мисля, че впрочем, сега зрителя ми така обръща внимание към нещо, което е в неговата първа книга. На Костадин Чакъров. Да, 90-та на втория година, етаж. Втория етаж. И в двете издания, в съкратения и в по-големия вариант, който така съм чел, той описва част от тези неща. И за електрониката, и за губещите неща. Втората част, нашествието на демократите, това всичко е изчезнало. Вече е 2001 година и той не помена. А днес наистина говори абсолютно неверни неща и аз бих се радвал, ако той пък ме опровергае с документи. Но не. Значи той идва и аз съм бил съветник на Живков, ерго думата ми или мнението ми е факт. Не така. Мнението не е факт. Това, което той казва, аз го хващам и го хвърлям в коша. Не му вярвам след това, което съм открил по архивите. Така че, ако има нещо, което да покаже, много се радвам на това мнение, което беше на госпожата, която вероятно е работила във външно-търговска кантора или пък е била в Химимпорт. И там тези неща в поверителния архив, примерно на Химимпорт, се забелязват. Какви са тия милиарди, които България е печелила от реекспорт на нефт? В първия том аз съм публикувал от поверителния архив на Валутната комисия на Политбюро тогава. И сега да го цитирам по памет, да не ровя. Там шефа на Стопанско обединение химическа промишленост, става дума за 86-та година, нефта се е сринал. Тогава тия, които са чели на Слайцер книгата, Рейган успя чрез сваляне на цените на нефта да лиши от приходи, голяма част от приходи Съветската империя и тя рухна и заради това. Шефа на Стопанско обединение химическа промишленост казва: ние не успяхме да се възползваме от незапомнено ниските цени на нефта и газа, поради това, че купуваме на дългосрочни цени нефта от Съветския съюз. Примерно, 1981 година започва новата петилетка, определени са едни твърди цени, по които България купува нефта. И в един момент се оказва така, че ние купуваме нефт по-скъп от той, който е на свободния пазар. Как реекспортираме нефт, ако той е по-скъп от международния пазар? Да, така е. Има го документа в първия том. Присещам се, тъй като ни се обади зрител от Пловдив, просто асоциативно. Пловдив е град-герой на българската демокрация. Той е дал един президент, Петър Стоянов. Какво разкриваме от страниците в книгата за Петър Стоянов? Той е част от кръга, с който Иван Костов, така да се каже, щурмува властта 90-те години, средата и след това. Разкриват се много интересни неща. Има и публична информация, съм използвал, има и документи от архива на разузнавателното управление на МНО, където се вижда, че неговия репресиран брат Емил Стоянов, който бил репресиран, представете си, 80-те години, е бил разработван от териториалния отдел на Румно за секретен сътрудник, вероятно. Имаме образец 1, образец 2, стандартните образци на Румно. Имаме изрично написано от служителя, който е провеждал разработката. Румно не възразява лицето Емил Стефанов Стоянов да напуска страната. Апропо, той ходи след това и в Германия на специализация за известно кратко време. По времето, когато е репресиран, той става журналист, завеждащ културния отдел в Комсомолска искра, но е репресиран. И много е интересно да се каже и нещо друго, че той не е заведен в картотека и архив на ДС като вражески елемент. Публикувал съм и този документ. Тоест всички дрънканици на братята Стоянови, че те били от репресирано семейство, пък как били лишавани от работа, са точно това, което казах. Дрънканици.
Напълно неверни неща. Книгата, частта, която е за Петър и Емил Стоянови, е доста подробна. Аз няма да я преразказвам цялата, но научаваме, че това са едни изпечени лъжци. Нищо от това, което са говорили, не е вярно. Там има уникални несъответствия. Между другото, вярно ли е, че е бил комсомолски секретар на Лиляна Димитрова, комитет? Петър Стоянов е бил комсомолски секретар. И най-парадоксалното, на което аз се смях... Това е доста сериозно. Това е част от номенклатурата на градския комитет на ДКМС. Ама майка му беше давала едно интервю, че насила са го направили. Това за мен е култово интервю, защото в 168 часа лека и пръсна жената, тя почина. Стоянка Стоянова, мисля, че се казваше. Там беше казала, че Петър Стоянов насила го направиха комсомолски секретар. А пък Ирина Бокова по необходимост членувала в БКП. Изключителна мерзост. Не знам тези хора защо нямат базисна почтеност и не говорят и не практикуват това, което говорят. Що за нахалство? Между другото, преходът ни до голяма степен е сбъркан. Да, БКП е натворила страшни престъпления, но пък и тези не падат по-долу от нея. Нещо много интересно обаче, екипът на господин Стоянов като президент, с днешна дата, ако се вгледаме към, Бог да го прости, Владимир Филипов или Валентин Добрев, които работеха като външно-политически съветници, оказаха се много така, хайде, няма да кажа високопоставени, но доверени лица на... Как? Те са си били секретни сътрудници. Владимир Филипов дори е бил на две управления, на второ и на първо. Също представител на номенклатурата. Неговия баща е бил дългогодишен първи секретар на Благоевски районен комитет на БКП. Първи? Да. Всичко е описано тук. Преди време тук беше Велизар Енчев, който открито съобщи, че е бил назначен за посланник в Загреб от президента Стоянов, за да поддържа връзката с македонското правителство и с ясното съзнание, че отива в качеството му на вече бивш офицер от разузнаване. Точно така. Това е много важно заявление, защото ако погледнем 96-та година печата, 96-та година Велизар Енчев беше освободен като посланник в бивша Югославия. В Загреб. В Загреб всъщност. Не, 96-та беше, 97-та беше назначен. Но беше уволнен, от НРС. Беше уволнен от НРС и като кадрови служител на НРС. Да. И идвайки в България, той започна да пише едни много интересни панегирици, включително във вестник Демокрация, по отношение на Петър Стоянов. И вероятно това също му е смазало така подхода към бъдещия президент, който след това го назначи в Загреб за посланник. Но това, което казвате, е и ясна демонстрация на това двулично, двойствено поведение. Тая липса на принципност и на нещо, което, пак казвам, тези хора не са станали такива, каквито са в момента, включително и в финансови измерения, защото са много гениални, не защото са меритократични, а защото някакви хора, като мен и като вас, са гласували за тях, очаквайки те да провеждат съответната политика, която са обещавали. Те не изпълниха голяма част от тези неща и това е причината днес да бъдем толкова безпощадни в критиката си към тях. Защото България можеше да се случат нещата по друг начин. Тук нямам абсолютно никакво съмнение. И да отговоря на човека от Пловдив, за да не си помисли, че бягам за втори път от въпроса, който ми е задал. Не мога да се разгърна в детайли, но решаването на голяма част от проблемите в България, аз по него виждам, с налагането, образно казано, на повече капитализъм в България. Това, което липсва на нас, българите, е капиталистическо отношение. Тоест, ние искаме да живеем по капиталистически, запазвайки в някаква степен социалистически тертип на работа. Няма как да стане. Ако нямаме време, но ако седнем с господин Дацов или който да е човек, който има и профилирано икономическо и финансово образование и подхванем нещата едно по едно, ще видите, че наистина в България шества в момента някаква много особена форма на социалистически капитализъм. Това е решението. Имаме поговорка, който не работи, не трябва да яде. Не може една страна да има 1 милион инвалиди, каквато България е в момента. Една голяма част от тези хора са с фалшиви инвалидни преценки
и поради тази причина там изтичат едни огромни суми от публичните фондове. Не е възможно страната ни никой да не разговаря и да не говори за иновации. Не е нормално България при толкова много IT специалисти, аз поне познавам и приятели и така и роднини имам, които са в този сектор. Те са хора, които дърпат напред много сериозно и в момента плащат едни осигуровки от порядъка на 400-500 лева с здравните си осигуровки. И аз съм им казал много пъти, никой от вас няма да получи след години и 1/10 част от тия пари, които влагате в момента. Защото така е построена системата пенсионната на тотален социализъм. Днешните хора, които се осигуряваме, няма да имаме пенсии. Това предполагаме е ясно. И това не е справедливо. Ние в момента попълваме онова, което в края на рухването на режима имаше като една от последиците. Нямаше пенсионни фондове. В реда на хумора мога да кажа при това положение пушете и пийте, за да не ви е яд, че няма да имате пенсия. Тоест да не разберете, че няма да имате пенсия. Мрачен призив, но той е мрачен дори в хумора си или изобщо не е смешен, но пък нещо, което казва Антон Тодоров и което ме подсеща, че е повод не за едночасово предаване, а за 4-часова научна конференция. Неговата теза, или по-точно убеждението му, че в България прехода и събитията са можели да се случат другояче. Аз бих опонирал решително на това. И ще ви кажа защо. Ако някога в страни като Полша, Унгария, Чехословакия имаше не просто ярки опозиционни движения, те бяха ярки опозиционни движения, защото не просто отричаха режима. Те бяха ярки със своята ценностна алтернатива на системата, наречена социализъм. В този смисъл Полша, Чехословакия и Унгария представяха под една или друга форма алтернативни демократични проекти или демократични алтернативни визии за развитието на тези страни още по времето на цъфтящия социализъм, т.е. когато никой не е имал и представа, че системата ще падне. В България нямаше такъв алтернативен демократичен проект, поради което това предопредели прехода да стане точно по този начин и аз бих казал, че дори играчите, участниците да бяха други, прехода щеше да стане по същия този начин, защото нямаше заложения като алтернатива демократичен ценностен проект още тогава, който да възпитава в ценности, а не в отрицание. В този смисъл. Има много логика в това, което казвате и аз няма да възроптая срещу него, но много държа да прочета пак от тези документи, един от тях, който е според мен с фундаментален характер, от гледна точка на това, че разбива митология за военно-промишления комплекс. Помните ли тая фраза, която включително Костадин Чакъров казва, военно-промишления комплекс, който хранеше България? Да, какво е хранил? Многократно е произнасяне. Пълна дивотия. Гледайте сега документи от 4-то управление на Държавна сигурност, информация относно влошеното финансово състояние на търговско предприятие Кинтекс. Според получена в Министерството на вътрешните работи информация, след преминаването на търговско предприятие Кинтекс към системата на стопанско обединение Металхим, финансовото състояние на предприятието сериозно се е влошило. Задълженията на ТП Кинтекс рязко нарастват и сега възлизат на обща стойност 598 милиона лева. Да. В края на 80-те години Кинтекс, което хранило България. Това са пълни дивотии, които се разпространяват и в момента, и хората просто блеят като някакви хаплювци. Прощавайте за изразите, но аз се срамувам, че никой не се е заровил да потърси истината за това, което му представят като някаква... Като я потърси, какво да си каже? Ето, открива истината и си поставя два въпроса. Ако това е истината, окей. Тогава защо и днес сме така? За това защо и днес сме така, вече отговора изиска друго предаване. Но обещах в началото да кажа нещо пак за двуличието на бившата номенклатура. Има един много настоятелен и нахален в говоренето бивш замминистър на машиностроението по времето на Тодор Живков. Казва се Иван Пехливанов. Според мен основен генератор на лъжлива и манипулируема информация. Той говори, вижте сега какво говори за фирмата Рьоперверк. Тя е базисна фирма,
за която той казва: през 82-87 купихме действащи предприятия в западни страни. Такива са завод Рьоперверк, град Фирзен, Германия, за производство на машини и не знам си какво. И той казва, чрез тези фирми ние прилагахме нестандартни за източноевропейски държави индустриални форми, внасяхме технологии, пък и ефективност, пък не знам си колко милиона. Опашати лъжи. В книгата има официални документи, включително подписани от директора на Рьоперверк Алексий Алексиев, който вижте какво казва за икономическите резултати на Рьоперверк. Общата стойност на загубата само от един продукт, стругове CPU, VT311 и VT400, само загубата от тия стругове е 2,5 милиона Deutsche марки. Рьоперверк е купена с 40 милиона задължения от германските собственици и по времето, когато я управляват български номенклатурни директори, тя стига до 200 милиона задължения. През целия период 81-87 финансовото състояние на дружество Рьоперверк е нестабилно. Започват да бягат дори хората, които са били обучени за да работят на така по-сложната техника. Ето анализ на рентабилността на Рьоперверк. Тоест, тези хора в момента правят нещо изключително неприемливо, най-меко казано. Не стига, че потрошиха миналото, пак казвам, на нашите родители, а те в момента обработват съзнанието на млади хора, промиват им мозъците с някаква дива, абсолютно дивашка идея, как онова време е било ефективно и се е живеело. Истината е тук. Аз пак ще завърша с това, което започнах. Никой няма право след тези документи и след тези книги, не само мои, на други, на Христо Христов написа прекрасна биография на Тодор Живков, днес да говори и да се подава на воя на тези политически сирени. Трябва да се чете, но трябва да се чете и съпоставително и да се... както каза един от зрителите, не просто анализ, но и синтез. Тоест трябва да има този тип обобщение и обвързване, който да пренася като своеобразен мост фактите от една реалност, разглеждайки като причина към фактите от друга реалност, която е следствието от всичко това. Изглежда има един огромен цикъл на обреченост на всички нива на българското развитие. Социално, икономическо, политическо, изобщо цивилизационно. Повече капитализъм. Там е решението. Капитализма е единствената, да го наречем, стопанска и финансова система, която се кореспондира с човешката природа. Аз искам да завърша с това. Голямото несъответствие на социализма беше, че той бе в драстично противоречие с човешката природа. За желанието на хората да се развиват, да печелят, да бъдат свободни, да трупат, ако щете. Човешката алчност е единствената система, през която бива трансформирана в полезни резултати. Това е капитализма. А ние в тая посока, антикапиталистическото говорене и мислене, постигнахме заещи висини, ако използвам така един известен термин на един руски дисидент. Разговор с неизбежно продължение. Антон Тодоров беше мой гост. Научихте неща, част от които може би чувате за първи път, но пък тяхната безпощадност проистича от автентичността на прочетените документи и от горчивия реализъм, който се съдържа очевидно и в оценките, правени преди 30 че и преди повече години. Оценки деформирани обаче от идеологическото внушение, че трябва да има оптимизъм. Ето, че днес говорим вече за това, че единствено с повече капитализъм можем да си помогнем, а това означава разшифровано повече свобода за творчество и за труд, повече демокрация и разкрепостяване на личностите да мислят и да съзидават и повече увереност в собствените сили, но дали това ще стане и кога, никой не може да ви каже. Затова сега останете с минутите, а и след тях новините, които предстоят по ТV.